Заради отново, защото ми бъгна Майнкрафт. И това е нещо като втора част. Мъга и паднах. Но ще я съединя с Camtasia, много ясно. Camtasia Studio. И лава. И пел. И нищо не се вижда. Вече се вижда. Много ми лаги. И къснима ми от сървъра. Че как да скрия чата, знаеш ли? Питай как става. От F6 ли? Где се скрия на някой сървър? Къде се скрия? Вау! Ко стана? Тук котки ли са бият, ко стана? О, ла нагоре. Може има нещо интересно. То там има то. Може тук да има още нещо. Аре бе, аре! Газ. Бам. Я питай пак как се скрие този шибанчат. Никой не пише. Питай пак. Напиши WoOp, защото той е мини балидер ли към. Ето. Админ ли е, не го знам. О, човек тук е тъмно. Ето се ето. Нищо не сме намерили за са. Намерили сме дъма, За са на клипа. Зато и викам. Питай пак бе. Че? Аз като то се е моята редица. Как? Аз почвам тук да им са айрана. Имаме нова айран. Хубаво да им. Нарочно се сменихме местата. Да, нарочно. Аз искам айран. Не знам. Да си искал. Ати. Шест айран. Так му както си викам нищо няма намерим, той вземаш айранчи. Флинчи. Милаги. Лакче. И пелче. Нали. И пел. Мене ма се сипаха здраве. Човек, лаги ми след малко може и пак да ме изхвърли от сървъра. Да ми крашни от лак. На мен ми крашва от лак много гадно. Арбе. Не са наядах 5 часа. Онор, дай 3 айран. Какво? Дай ми 3 айран. За какво ти е? Да си изпека айран, да си направя айран кирка. После ти ще ми даваш обаче. Съгласен ли си? Ще го дам. Yes. Пече са готов айран. Бачи. Я. Поредния фейл. После имаш да ми даваш 3 айран, нали знаеш? Ако искам сега ще направя кирка. Аре, пак са пече 3 Виж, айран. почвай да копаш. Ти ще правя. Виж и кош намериш. Гае! Няма лопата. Я направи една лопата. Отваря човек, сега ще го чакаме ли. Че нямам дърво. Аз имам. Иначе аз ще да се направим. Аз имам 24. Имам си крафтинг тейбъл. Това е моя.
Ай напред на лопата. О, за кой махна крафтинг тибъла, бе? Не знам. Аре! Чули звука? О, мака не мога да стоя крафтинг тибъл. И ти отиваш върху. Ето си на да пробваме ти да сториш. А стара не мога да го отворя. И ти навираш и. А за кой не мога да отворя крафтинг тейбъл, а? О, чакай сега. Виж, абе за кой не мога? Човек, за кой не мога да отворя пичката? Е, те я правиш. Много правиш. Дръж. Енчант ли? Бати пича. Си. Хол има, нали? Да. Къде има кога? На моята лица. Лапис, бе. Точно ще да ти кажа. Има и лапис обаче. Аз от моята редица си го взех лаписа. Колко лапис имаш ти? Имам 10 лапис. Ма купчетата не знам.